И в този час привърженици на почетния председател на ДПС Ахмед Доган стоят пред имота в столичния квартал Бояна, която той обитава през последните години. Както знаете, до ситуацията се стигна, след като вчера бившият съдружник на Доган, Даниил Папазов, поиска той да напусне имота в Бояна и този обаче в Росенец. Според привържениците на Доган, в сградата са влезли непознати, а на тях самите достъпът е спрян. Още ще научим сега от нашите колеги на терен. Първо отиваме към Татяна Йорданова, която е пред сараите в Бояна, а веднага след това ще погледнем и към Илияна Шишкова, която е в Росенец. Татяна, здравей, какво можеш да ни разкажеш до този момент? Доколкото разбрах, има изявление от преди минути на част от хората, които са пред сараите в Бояна. Да, здравей. Продължават да се множат тук привържениците, които изразяват подкрепата си за почетния председател на ДПС Ахмед Доган. Джевдет Чакъров преди минути видяхме, че също се присъедини към групата от привърженици. Иначе полицейското присъствие тук в района можем да кажем, че от сутринта е засилено. Тимир Халилов беше човекът, който излезе пред медиите, за да каже какви са основните притеснения и защо те продължават да стоят тук от късно вчера, цяла нощ, спаха в колите си. Някои от тях пък пътуваха цяла нощ, за да могат да дойдат тук. Така че по неговите думи това е посегателство не само към личността на Ахмед Доган, ами и към цялата общност, като той не беше категоричен дали зад това стои Даниил Папазов, но каза, че има осъществен натиск. Освен това, това, което възмущава голяма част от присъстващите тук, е, че според тях не е имало абсолютно никакви взети мерки след подадените сигнали към органите, които те са сезирали. Те очакват тук да дойде, да има възможност и полицията да изведе по техните думи охранителите, които са влезли в резиденцията тук в Бояна. Нямат информация какво се случва вътре в резиденцията в момента и това е основното, което ги притеснява. Казват, че не знаят дали нещо се внася, дали ще се изнесе нещо и заради това, главно заради своето притеснение да не се изнесе нещо, стоят тук в очакване на реакция от страна на институциите. Такава за момента поне тук не виждаме, но ви предлагам сега да чуем повече от самия Тимур Халилов. Ние не получихме никаква информация за това какво всъщност се случва вътре. И все още ни оставаме в недоумение кой е вътре, по какви причини, с какво е влезнал, с какво прави вътре, дали изнесъл нещо. В момента има самоуправство, една груба форма на самоуправство от лица, които все още ние не знаем кои са тези лица, кой ги е изпратил. По неофициална информация това са представители на охранителна фирма. Въпросът е, може ли Ахмед Доган, който обитава този имот 20 години, повече от 20 години, да бъде по този начин, да се извърши такова посегателство върху него по този начин. И всички тези хора, които са тук заради това, защото Ахмед Доган е нещо повече от почетен председател. И така, очаквам още реакции. Разбира се, ще наблюдаваме какво ще се случва пред сараите в Бояна. Очевидно се поставя и въпросът от страна на тези хора там. Упражнен ли е някакъв натиск над Даниил Папазов за взимането на това решение, на това писмо, което е разпратено вчера? Кой отишъл при него с нотариус? Оказван ли е натиск и какъв? Отговори на тези въпроси нямаме. Както ви казах и по-рано, Даниил Папазов отказа интервю за Нова, но потвърди достоверността на писмото, което получихме вчера на редакционната си поща. Сега бързо отиваме към Илияна Шишкова, която пък е пред сараите в Росенец. Илияна, какво се случва при теб? Здравейте от морската резиденция на почетния председател на ДПС. Изключително спокойна обстановката тук. Това са хората, които към този етап са дошли, за да изразят мълчалива подкрепа за лидера на ДПС доктор Ахмед Доган. По техните думи те не знаят дали ще бъдат приети от него, не знаят дали ще водят разговори с него, но това, което ги води тук всъщност, било притеснението за неговата сигурност. По тяхна информация, Ахмед Доган все още се намира в сградата зад мен. Не знаят в тази сграда специално вчера да са влизали външни хора, които евентуално да иземат документи или някакви вещи. Казват, че по-голямата част от независимите народни представители, които са били част от групата на ДПС от Бургаския регион. Късно с нощи са тръгнали по посока на София към квартал Бояна, но какво всъщност ги води конкретно тук? Нека да чуем. Всички видяхме вчера, някакви хора са изхарали служителите в Бояна и са влезли вътре, показали са някакъв лист, няма нотариус, няма полиция.
как трябва да се случват нещата според вас? Ами, аз не съм юрист, но би трябвало да се случват с... в присъствието на юристи, адвокати, нотариус, полиция. Това, което се случва в последните няколко дни, показва сериозно застрашена демокрация у нас, казват още подкрепещите лидера на ДПС, Ахмед Доган, тук в Росенец. Благодарим ти, Еляна, за тази информация. Държим връзка с теб, държим връзка и с Татяна Йорданова, която се намира пред сарайте в Бояна. А нашите колеги остават на място. Разбира се, в новините още подробности, а ние след малко заедно с следващите ми гости